Здравейте, YouTube! Аз съм Бейти, вие сте с канала на NoBS Fitness и днес ще си поговорим малко повече за плодовете, за храненето, по-специфично за плодовете, именно елементът на греха и в Библията, и в приказките е плодът, ябълката. Плодовете са вкусни, сладки, полезни. Кой не обича плодове? Има обаче много твърдения, че плодовете могат да ни попречат да отслабнем и че дори можем да напълнем от тях. Вярно ли е това? Гледайте във видеото. Какви всъщност са препоръките на официални източници по диетология за приема на храна. Навсякъде се препоръчва общо взето между 5 или 9 порции плодове и зеленчуци на ден, т.е. плодове и зеленчуци общо. Препоръките обаче варират малко или много между типовете хора. Ако човек има за себе си следното мнение, че с по-бърз метаболизъм, ако човекът води по-активен начин на живот, ако работата му е свързана постоянно с движение, общо взето е в движение всеки ден или пък спортува всеки ден, атлет е, то тези порции наистина могат да достигнат по-високата граница. И при тези хора общите препоръки са да се яде съотношение от плодове и зеленчуци 3:1, т.е. на всеки 3 порции зеленчуци да се яде една порция плод. Ако човекът обаче е по-скоро ендоморф, заседнал начин на живот, неговото ежедневие не е свързано с постоянно движение, може би работата му винаги е в седнало положение и като цяло човекът има трудности да загуби тегло, то тогава препоръките са по-скоро съотношение 5:1, т.е. на всеки 5 порции зеленчуци да се яде една порция плодове. Хората обаче продължават да се питат, може ли да се надебелее от плодове, от фруктоза, от мед. И затова нека да разгледаме какво всъщност съдържат плодовете на първо място. Плодовете в състанта си част съдържат изключително много вода, голям процент вода на първо място. Те съдържат фибри, пребиотици или храна за нашата, служат като някои от тях служат като храна за нашата чревна флора и съдържат много витамини и минерали естествено и фитонутриенти и биофлавоноиди. Общо взето плодовете са изключително хранително стойностни за сметка на ниските си калории. Те съдържат и фруктоза, това от което много хора се притесняват. Всъщност един средно голям плод съдържа между 5 и 10 грама фруктоза. Какво представлява фруктозата? Фруктозата е общо проста захар, монозахарид и заедно с глюкозата, който е другия вид прост захар, двете, 50% от едното, горе-долу и 50% от другото, правят сукралозата или така познатата ни трапезна захар. Бялата захар, която ние познаваме. Нека да разгледаме два варианта. Ако тази фруктоза идва от цели плодове и ако тази фруктоза идва от силно преработени храни, пакетирани, готови, които съдържат големи количества фруктозен сироп по някаква форма на подсладител, например като високофруктозния царевичен сироп. Има много, много преработени храни, ако някога сте се зачитали в етикетите, които дори не са сладки, а съдържат големи количества фруктозен сироп или фруктоза под някаква форма на подсладител. Как да сравним тези два източника на фруктоза? Замислете се. Окей, препоръките са да се приема до 50 грама добавена фруктоза. След като един средно голям плод съдържа между 5 и 10 грама фруктоза, то ние можем да дадем по 5-6 плода, да кажем, на ден и това няма да е проблем за нас. Преработените храни обаче дори в много малко количество, дори в някакво, примерно, много малко сладкишче или
газирана напитка с добавен подсладител с фруктоза. Там количествата са изключително концентрирани, изключително наситени и дори с едно кенче, както се казва, газирана напитка, ние ще си набавим тази фруктоза. Съответно, какъв е проблема всъщност? Че ако си набавим тази фруктоза от индустриално приготвени храни, то много по-лесно е да достигнем тези препоръчителни стойности в ежедневния прием, отколкото ако се набавя тази фруктоза от цели плодове. Ако ти се опитваш да загубиш килограми или като цяло мазнини, като цяло ограничаваш калорийния си прием, то наистина е по-добре ти да се ориентираш към приема на цели плодове, възможно най-суровия им вид, най-пресния им вид и може би до някъде да се ориентираш към по-сезонни плодове, за да се подсигуриш, че те са минимално обработени. И заради фибрите, и заради големия процент вода в целите плодове, в най-суровата им форма, ти ще останеш сит за по-дълго. Нещо, което е изключително важно, поне за мен, ако се опитвам да загубя тегло и мазнини. Съответно, за теб ще е добре да ограничиш приема на сушени плодове, защото те са два пъти по-калорични. От тях много по-лесно може да си набавиш тази концентрирана доза фруктоза. И съответно, например, мен сушените плодове още повече ме разяждат, не ме засищат толкова, колкото един цял плод би ме заситил. Давам пример с формите дори. Формите са, дори в пресния си вариант, са един от най-калоричните плодове. Пресните форми, тези, които идват в едни кутии по 400 грама картонени, те са двойно по-малко калорични от сушения си вид. Те са около 150 калории, мисля, че на 100 грама, а сушените, тези, които идват в едни пакетчета, като микс ядки, такъв тип пакетчета, те са двойно по-калорични. Съответно и са много по-концентрирани на захари. И когато ядем сушени плодове, много по-бързо ще си набавим тези калории, тези захари и те няма да ни оставят толкова сити. Сушените плодове са добър вариант, ако човек, примерно, има трудност да покачи килограми. Те са един супер източник на бърз въглехидрат, например за някоя смути, за някой шейк след тренировка. Те са супер. Защото плюс това съдържат и малко по-различен витаминен и минерален профил от суровия си вид. Така че са естествено един добър вариант да заменим бомбоната с форма. Но пак казвам, ако човек се опитва да загуби мазнини, да загуби килограми, по-добре да се ориентира към целия пресен вид на плода. Смутитата. Смутитата са един друг вариант да си набавяме плодове и зеленчуци в по-течна форма. Те са окей, но мен, например, лично смутитата не ме засищат. Особено ако човек имал проблеми с инсулина или е в състояние на преддиабет или на диабет тип 2, ако като цяло има проблем с усвояването на захарите, е добре тези смутита да са в една по-балансирана форма, в която освен всички плодове има и някакви зелени зеленчуци, има източник на протеин, например някакъв вид млечен продукт или протеин на прах и някакъв вид полезни мазнини, за да може това смути да стане едно завършено, цялостно балансирано хранене и нивата на инсулин да не се покачват толкова рязко. Соковете – любимата ми тема. Като цяло тук отново първо опираме до естествено енергийния баланс. Ако човек приема по-малко калории, не е проблем да се пият сокове. Но аз лично не виждам никаква полза от това да се пият сокове, след като всичките фибри на плода са били премахнати. Този сок мен по никакъв начин няма да ме засити. Той директно ще ми достави захари. Това за мен не е окей, защото когато аз лично се опитвам да загубя тегло или мазнини, аз се опитвам да ям възможно по-засищащи ме храни.
течната храна е първата храна, която се изпразва от стомаха и тя ни дава това дългосрочно усещане на ситост. Така че тези juicing, cleans неща за мен са малко или много скем. Аз не виждам никаква полза по 10 дни да се пият сокове от най-различни плодове, само без да се приема друг вид храна, така най-малкото става един недостиг на другите хранителни групи, което не е окей. Особено когато човек се опитва да загуби килограми. Съответно, в отговор на въпроса, от плодовете и от фруктозата не се напълнява, ако ние стоим в препоръчителните диапазони за ежедневен прием. Съответно, ако ядем плодовете в цялата им прясна форма, ние много по-трудно можем да си набавим това количество фруктоза всеки ден, отколкото ако ядем прекалено много плодове в сушената им форма или под формата на сокове, под формата на готови преработени храни, които обикновено дори идват с много сол, много консерванти, много хидрогенизирани мазнини. Общо взето са така индустриално приготвени, че ние искаме да ядем още и още от тези храни и много лесно можем да преядем с тях и съответно да достигнем тези нива, които са над препоръчителните стойности за ежедневен прием на фруктоза. Така че не се напълнява от плодове от фруктоза, напълнява се от преяждане. Това беше от мен за днес и за канала на NoBS Fitness. Ако имате въпроси, свързани с видеото, ще се радвам да ви ни отговоря отдолу в коментарите и ще се видим в следващото видео. Чао!